Ужасен дъжд! Бравчо, моля те, пусни ме. Крилата ми са мокри и не мога да летя. Няма място дори за мен. Моля те, моля те. Ох, добре, хайде влизай. Благодаря! Ужас. Моля ви, пуснете ме, много ми е студено. Добре, ще те пуснем. Моля ви, пуснете ме, студено ми е. Разбира се, ела. О, много се радвам. Много ви благодаря. Помощ! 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 Лисицата ще ми изяде! О, не! Бързо, скрий се! Гладна съм. Къде е зайка? Няма тук заек. Махай се. Как успяхме да се съберем? В началото нямаше дори място за мен. Ва. Ха-ха-ха! Не знаете ли, че гъбите растат от дъжда?